Здравейте, тук сме с Мамут. Мяу, нещо си там. Абе семено, просто най-тъпия скин след който съм пил. Сега играем Minecraft Survival. Тук ще правим разни... Магъве, защо правя рейс? Митака. Да, ако... Телето ми звъни. Окей. Добавя. Ще добавя. Добре, значи оцеляваме и с нея. Сега се казва идва един приятел. Теди! Да. Кажи здравей на YouTube. Кажи здравей на YouTube. Омага. Здрасти. Да, и паролата. Може ли да ми кажеш къде се намериш, защото не съм фанга? И здравейте, аз съм тук. Просто от... Това е, виждаш... Не го чупи. Историята с логина. Харесва ли ти? Вие няма да видите. Митко, добавя преса, моля. Омага, добре, и ще беше това. В моя ръс! Да. До... Аз се казва Spring, аз съм май, не знам. Как да се качвам горе, ако не е тайна, ще ми кажеш? Спри. Аз само ще кача с това, само да отида до красинг тейбъла да направя стълбички. Само да направя стълбички. Направих всичко. Умолително, човек. Аз трябва се една съм част от умолително. Чакай малко. Може да се станат зомбита. Няма спокойно, идвам с 3 стълбички. Тук ми се вижда това. Само да оправя това. Yes! Слез надолу. Не, няма. Пак. Чакай малко. Не, аз в момента съм с... Хора, аз и сега след малко ще дойде, чухте ли? Аз в момента съм... Окей. Аз в момента съм с хак, защото... Гледайте, тук така съм го направил, че аз дори да не мога да го вкарам. Това са моите честове. Разни работи, луджи, оцеляване мисля си. Тук има печки, още с айрон. Това е моя айрон. Така... Имам 40 айрон, да си направим брони. Забравя да се представя само в него. И сега... Снимах някакви слушалките без да искам, просто да казвам, да не ви казвам, сега си го оправя, докато си го оправя, ще стане утре. Имаш ли кол? Добре, окей, оправих си ги. Митко, имаш ли кол? Имам кол. Сега си направим бърни. Ще ми дадеш ли 5? Не мога сега. Нищо не мога. Чекай, ще си взема от мината. Сега ще дам ни работи. На мен. Аз ще дам само едни гащички, защото без да искам да направя две грешки. Аз имам гащички. Мерси. Ето чакай, сега ще дам гащички железни. Задаря. Аз имам железни гащички, имам и железна булска. Няма какво да ги правя, тогава ще ги оставя при работи в тези мината. И така. Отивам си в моето холме. Сега да видя само дали снимам. Още. Теди, организирам. Аз снимам с Фантасия Студио. Айде видим. Аз съм главна. Не мога. Харесва ли ти моят скин, Теди?
О, много. Колко малко айрон ми остана. Моля, меч не си направих. Най-важно. Какво ли ще прави? Аз имам. О, не, я. Аз ще потърся. Я Лили, къде си? Долу съм. Митко, аз имам диамантен меч, да ти дам ли? Аз Окей. имам 35 диаманта и Дай ми 2 стака перли от Дай ми на два. фер. Абе, знам. Перли от края ли? Не, Къде ги имаш, нямам бе? перли от края. Човек, Перли. къде ги имаш тия 35 диаманта? Абе, не знам. Да, не, Феди, Защо има айрон тук, подявайте? Сега... Не го махай, не го махай. Само да ми заради... О, майшът! Аз тук ще си направя такова. Чакай. Да! Тук ще бъдем минути. А, не, хора. Аз почвам да си правя, да ви кажа, че... Къща ли? Да. Мога да живееш при мен. Добре, бе, ще си направя първо къща. Ако искаш, Теди, ако искаш, може да живееш до мен. Да си направим къща. Това ми е хаката, жени ми е хака. Теди, ти си направи къща до мене. Абсурд е да не сте го чули. Кирката ми свърши. Ето ела. Чакай, аз си направя. Това не бе, да ми трябва, аз не спая сега. Ама аз имам. Митко, ти снимаш такова клипне? Да, още. Още как прозвуча само. Сега, Нали? в момента имам стая за енчантва. За енчант. Майншафт. Точно майншафт ще Аз в момента имам стая за енчантване. Казах. Митко, много ме е странно докъде ще такова. Бе, там виждам пещера. Дано да има нещо яко. Айрон. Митко, Да. Аз енчантвам с меча. странно ми е колко дълго ще бъде клипът ти. Ами, към една 15 минути, 16. 15 минути. Да, някъде там 20. Добре. Натам има майншафт. Тук има пещера ми, тук някой е влизал, аз гледам, точно е. Мочи, то остава айрона. Не знам що. Тук да се остава айрона, освен ако не си разви доста. Ние бяхме оставили айрона, загубихме се диаманта ни в един сервер, той се казва Creeper. Митко, между другото, днеска дойдоха 4 още в ония замък. Ограбиха го, размазаха го и го обратно. Нали имаше рез? Да, ама обаче не знам защо му го сцепи. Сигурно са били с хак. Не, бяха админи. Бяха админи, защото те взимаха нещата и от честа. Взеха 47 диаманта. 47 диаманта от нея, където аз ги изкопах. Да. Мале човек, просто те... Беше една жена, която се казваше като Калито Бела 05. Ама не беше Калито, защото Калито беше до мен. Добре. Странно. И става спокойно, те много лесно се намират. Зато клип само малко. Митко, Димитър, Да. Лили, т.е. Лили, нали Митко, ако гледа сега този клип, добре в не знам си къде. Ами не знам, не ми пука дали ще го гледа, аз се отрязах. Не бе, аз ще я чакам та. Не ми пука да прави каквото иска. Бати, Кой му пука бе Лили? Тя така... Да не казвам каква. Yes. Тук има ли зомбито и смисъл? Да. Смисъл има зомбита. Защото не виждам. Ами, Нито ни зомбита. аз виждам Ендерман. В момента не виждам нищо. Тук трябва да събера релсите.
И аз не виждам нищо, честно да ти кажа. Според вас трябва ли да съберем? Някой да има дърво. Да, аз имам. Ама ужасно. някой да има флинт. Едно флинт. Ами, като се падне форчан кирка. Да, знам, обаче аз нямам тук. Няма тук. Какво беше това? Кирка и аз Колко е кирка. странно да звучи. Какво беше това? Трябва да се падне Линк си? форчан. Да. Оня, как да кажа, тъмен пясък се е. Да, и мисля вече да спирам клипа, защото няма да го правя да се дълъг. Я чакай да видя. 10 минути се пак от клипа. Добре. Много ви е харесало. Или къде си? Вижте. И до скоро. Още не съм снимал. Още не съм го спрял. До скоро! Just you.